Ау! Ти се върна! Дай да те погледна! Така се радвам! Страхотно, Джине! Охраната засилена. Без много хора, само най-близките роднини. Идеално, защото това е... Този път, без разбойници. Ако изключим папагала, естествено. Гледай! Вие навлязохте незаконно на сватбата на Аладин и Жасмин. Ще бъдете унищожени. Благодаря ви! Опасни и въоръжени. Ще ми се някой от разбойниците да припари до сватбата ти. Позволи ми да те запозная. Ха-ха, царя на разбойниците. До всички екипи, имаме код червен. Код червен! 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 Хайде, момчета, познавайте ме! Кавалерията, напред! Кочерве! Джеронимо! Арапахи! Навахо! Покахотас! Кочерве! Никой да не мърда или ще се изпозастреляме! Джине! Назад, ал, този негодник има досие дълго цял километър! Джине! Запознай се с татко! Свободно! Уж пауза, момчета! Ако ти си баща на Ал, и цар на разбойниците. Искам да знам само едно нещо. Да? Какво ще желаеш? Пилешко или риба?